Здравейте отново, аз съм Марин Маринов. Вие сте със сутрешния блок на Българската национална телевизия. Продължаваме с темата за очакваното с огромен интерес събитие от днешния ден. Събитие, което се чака седмици, даже май месеци вече от най-близките месеци. 11 ноември, България на другия ден, оповестяването на алтернативата за българско възраждане, президентския проект или въобще всички тези определения, които се чуха до сега. В студиото сме с един от инициаторите, един от инициативната група за подготовката на дискусията и разпращането на поканите. Нали така? Така. Емил Коло. Добро утро, здравейте, господин Коло. Добро утро. Благодаря, че приехте поканата, защото се оказа, че е доста трудно да се намери някой от вашите колеги-инициатори, които да дадат малко повече подробности. Всички се оказаха с ангажименти. Кажете, какво ще представлява днешната дискусия, самата инициатива, защото много са въпросите, много са неяснотите като че ли. Ще ми позволите да започна с една оговорка. Аз нито съм говорител на форума, нито, пази Боже, говорител на президента Първанов. Така че каквото и да споделя, това ще е моето лично мнение, моето лично виждане. В такова качество ви каним. Така че, може би не във всичко да бъда напълно прецизен и напълно точен. Все пак ние сме 10 души, поканени и инициирани от господин Първанов. Така че сигурно по много въпроси ние 10 не сме напълно единодушни. Точно затова имаме нужда от този форум. Хора, които по принцип имат някакво единомислие, единодушие и които не могат да не се тревожат от всичко това, което се случва в България. И за това си позволявам да говоря в качеството си на един средностатистически българин и дебело подчертавам средноинтелигентен. Добре, само да изясним тази техническата част около предисторията. Казвате, 10 души поканени и инициирани от президента. Той ви покани да станете организатори, така ли? Като последен акт. А иначе като дискусии по тези проблеми ние сме имали възможност, кое помежду си, кое с господин Първанов, ние сме коментирали, той очевидно тези коментари си е направил изводи за нашите възгледи и нашите виждания за перспективите на България. И поради тази причина е сметнал, че те са близки до неговите виждания и затова ни е поканил. Но мисля, че няма да открия никаква тайна, ако кажа, че все пак идеята е негова и принципите, върху които ние ще работим, са заложени от него. Дебело подчертавам, че ние нямаме никакви готови рецепти, не тръгваме с готови рецепти. Тръгваме от една ситуация, която е ясна за всички. Това, че са възможни различни анализи на тази ситуация, която дебело подчертавам, не е натрупана за една година. Много дебело подчертавам, че става дума за алтернатива на нещо, което се случва вече 20 години. Тази инициатива и този проект ще бъде алтернатива на всичко това, което ни се е случило от така наречения преход. Алтернатива на прехода трябва да се направи. Не, така казано би прозвучало малко грешно, защото какво значи това, че не искаме връщане назад? Не, категорично не. Но алтернатива на всичко това, което през този преход се случи, което, нека да бъдем директни, доведе до едно състояние, което не ни прави щастливи, особено днешните българи. Това не се е случило за последните 5 месеца, нито за последната година, нито за последните 5 години. Това е едно натрупване, едно историческо развитие, в което сигурно има и хубави моменти, и весели моменти, и оптимистични моменти, но уви една тенденция, която не може да радва българина. Тази тенденция ние искаме да бъде преодоляна. И с едно смесено чувство виждам, че от вчера, откакто излезе списъка на инициаторите, вече форумите са пълни с всякакви бивалици и небивалици за всеки един от нас. Не, може би, защото няма и все още не са ни чули какво искаме и за какво се бориме и вече започва да се анализират
Всеки от нас има ли сестра с извинение за израза или няма? Целта и на поканата към вас и въобще на тези разговори е точно за да се разбере каква алтернатива предлагате, какво точно конкретно смятате, че трябва да се промени. Значи никой от нас, предполагам и силно се надявам, че никой от нас, от тия 10 и от тези, които ще се присъединят към нас, не тръгва с готова рецепта. Нямате готови рецепти? Нямаме готови рецепти. Но казвате, имаме виждания, няма спор, че имаме виждания. Имаме съответните... тази дума не е много хубава, но се използва още съответните идеологически подплънки, ако мога така да кажа, някаква подплата. Между нас няма много млади хора, съвсем млади в такъв смисъл искам да кажа. Така че ние сме хора поживяли, попреживяли. Много хора биха поставили въпроса, добре, предлагате алтернатива на Предлагаме прехода. Търсенето на алтернатива. Добре, предлагат се търсене на алтернатива, но тези хора не се появяват сега. Те са живели през всичките тези години, участвали са в процесите, вие сам го казвате. Някои са носили отговорност, политическа за вземане на решение. Георги Първанов е един от хората, които са носили изключителна политическа отговорност. Несъмнено. Само 10 януари и 4 февруари да дам. За съжаление не сме открили хора на Луната, които да ги докараме, за да започнат на чисто. Всички ние сме хора с биографии. И тия биографии, несъмнено, имат и положителни моменти. И безспорно, въпросът е дали хора с биография, които са изживяли основната част от живота си в прехода, в тези 20 години, за които говорите, дали те биха могли да направят алтернативата или съвсем ново поколение, защото и такава теза има, че нови, млади хора, които сега се появят, те трябва да правят алтернативата. Ако се вгледате, твърде малко от тия хора са били реални упражнители на власт, ако мога така да кажа. Всеки един от тях представлява или е представлявал някаква фигура в българския обществен живот, но в активния политически живот твърде малко от тях имат някакво присъствие. Генерал Михо Михов. Генерал Михо Михов е военен от кариерата. Борислав Китов пък има кариера като политик, позната. Красимир Петров не е непозната фигура също. Не, никой от тях не е непозната фигура. Аз се изкушавам, че аз не съм непозната фигура. Но в същото време, примерно, понеже казах, че ще говоря за себе си, сигурно имам участие в обществения живот на страната през последните години и аз, но това никога не е било директно свързано с изработване на някакви политики. Имам участие в редица общонационално значими проблеми, като например отношението към малцинствата и то тези, които смятаме за критични. Бил съм заместник-председател на Съюза за... Точно не мога да си спомня, но това е държавно-обществен орган за взаимоотношенията с малцинствата. Имам някакво участие, следователно, по вашата логика, аз трябва да нося отговорност и за това, което се случва с българските роми и аз го нося.